Здравейте, уважаеми дами и господа! Благодаря ви, че намирате време в съботния ден да дойдете и да изпиете едно кафе с нас и да бъдем всички заедно. Идеята на това събитие е, както може би вече разбрахте, да направим един дискусионен клуб на пловдивските граждани, които са активни и граждански, така да го кажа. Оказва се, че това е един от основните ни проблеми в града, да не може да бъдем заедно. Освен това се оказва, че гражданите, които имат конкретни проблеми, търсят някакви конкретни решения и така нататък, нямат платформа. Тоест не могат да бъдат чути не само от институциите, а и от медиите очевидно, защото никой от нас не може да постави даден проблем публично и той да бъде разискван, да се търсят конкретни решения, институционални, законодателни и чрез съответните институции. Това е идеята, поне веднъж в месеца ние да правим едно такова събиране на граждани, което, както знаете и както може би вече разбрахте, ще бъде излъчвано онлайн. В момента също се прави запис. Всяко едно събитие ще бъде записвано в канала на Пловдив на гражданите. Ще бъде излъчвано онлайн, ще може всеки да го гледа постфактум. И идеята, както ви казах, е да се предизвика някакъв публичен интерес към конкретни теми. Освен това, идеята е все пак да се създаде някаква заедност, т.е. всички ние по някакъв начин да бъдем представлявани от нещо общо. Като в никакъв случай не се търси някакъв политически контекст, искам това да е ясно. И от тази гледна точка идеята е да бъде направено едно сдружение, което да отстоява общи интереси на пловдивските граждани, защото непрекъснато по различни теми гражданите питат как може да направим колективен иск за даден проблем, примерно за мръсния въздух, за презастрояването и така нататък. И се оказва, че когато някой е по-активен от другите, той застава в съда или застава в прокуратурата и е сам. Това много често се случва на няколко пловдивски граждани, на които решават, че ще поемат тази инициатива. И понеже аз имам такъв личен опит, без да искам да бъда по никакъв начин в фокуса на цялата тази история, се оказва, че когато човек попадне в съда и е сам и казва, примерно, аз се боря с проблема за презастрояването на град Пловдив, губиш делото, защото си сам. Казва, ти нямаш правен интерес и всичко приключва. И за да може да съда, институциите, прокуратурата, съответно Общински съвет да усещат тази наша заедност, правим това събитие, защото, както виждате, с малко повече гласност, изведнъж днес, тази сутрин, аз съм много очарован от този факт, се събират 30, 40, 50 души и искат да участват в нещо такова и да са заедно. Което е страхотно и ви благодаря, че сте тук тази сутрин. Освен това, искам да коментираме и някои неща от сдружението, което ще възникне, как вие го виждате. Тук сутринта разменихме няколко думи, защото оказва се, че когато правиш нещо чисто, винаги влизат някакви хора с някакви амбиции, почват да го замърсяват, така да се израза, с тяхното его и така нататък. Ние искаме да избегнем в този момент, да няма егоцентризъм, всичко да е чисто, колкото може. Защото това е една от причините, както вие знаете, всички ние да загубим вяра в това, че някой прави нещо за нас, а не защото го прави за себе си. И затова искам да отворим формата, всеки от вас да може да казва нещо, в същото време
да каним експерти, да се разискват нещата на експертно ниво, защото няма как да допуснем, ако изхождаме от идеята нещо да бъде чисто, да има някакъв реваншизъм, да се създават някакви напрежения и така нататък. Просто идеята е да се обсъждат нещата и да се прави нещо, когато всички са наясно и искат това да се случи по конкретен начин. Защото се оказва, че всеки един от нас има някаква идея за нещо, за даден проблем, но понякога, преглъщайки егото, чувайки другия, да осъзнава, че всъщност има по-добри решения, по-работещи решения за всички нас заедно и така нататък. И това е идеята на това дискусионно студио, което ви обещаваме, че ще се случва веднъж всеки месец в края на месеца и то ще бъде излъчвано и ще бъде гледано от огромна аудитория, надявам се и все повече хора да идват и да си говорим за проблемите на Пловдив. И сега да подам към другите участници, за да не изземам думата. Здравейте, ние с Наско, аз съм Чило Попов, с Наско доста време сме съмишленици, сподвижници, съратници в гнева си и публичните си позиции срещу нередностите в нашия град, най-меко казано. Аз съм тук, защото още когато възникна спонтанно тази идея, сметнах, че трябва да бъда тук като гражданин, без да носи със себе си какъвто и да е политически отпечатък, защото не смятам, че възмущението ни, каузата ни и идеите ни за това как града ни може да стане по-добър, трябва да бъдат водени от каквато и да е политическа идеология, защото тези, които злоупотребяват с града ни от години, също не са политически свързани. Те се водят предимно от лични икономически интереси, корпоративни интереси и всички сме свидетели как са си сменяли боята през годините толкова пъти в интерес само на своята икономическа облага и против интереса на гражданите. В нашия случай то обаче ще е сходно, но в абсолютно положителна светлина, защото смятам, че когато сме заедно в каузата за Пловдив и в любовта си към града, тук не можем да се разделяме от на каквито и да е други принципи. И един човек винаги е по-слаб, отколкото една общност, която се обединява заради някаква идея, която в никой случай не носи финансови облаги на някой от тази общност, а носи единствено полза на обществения интерес. Аз на гърба си съм изпатил това, което Наско каза, че когато сам ходя, алармирам, пускам сигнали, никога не бивам вземан така под внимание. Затова и от години гледам да съм политически активен, гледам да общувам в групи с хора, за да можем заедно, евентуално да покажем на власт имащите, че те върват против общия интерес, против интереса на гражданите на Пловдив. Не е нужно човек да е експерт в някаква тема или да има страхотна експертиза, за да види, че много неща в града ни не са както трябва и града ни не се управлява дълновидно, демократично и с любов към гражданите си. Крайно време е група свободни граждани да покажат, че това не е окей. Може би с конкретни предложения, може би с обща позиция по конкретни въпроси, по конкретни решения. И така, аз винаги ще съм отворен за дискусия с вас,
надявам се и вие към мене. Така че заедно в някакво единство да можем да видим малко светлина най-накрая, защото нещата са тръгнали много назле от години. В момента се избистря това, че градът е един от най-атрактивните за покупка на недвижима собственост. Строителите са обезумели да събарят архитектурната памет, да презастрояват. Това е един многопластов проблем. Освен, че се руши идентичността на града, старите хубави къщи си отиват, не се възстановяват. На тяхно място изникват къщи, които събират 10-20 пъти повече хора, живущи върху същото петно, върху същия парцел, което е бомба с закъснител, която според мен вече е избухнала в центъра. Е просто кошмарно да се живее, да се движи човек, камо ли да разполага с автомобил, да се диша въздуха. Не може това нещо повече да остане без обществен отклик, без реакция на хората и само единични хора да възроптават срещу това и на тях никой да не им обръща внимание. Трябва да имаме някаква по-силна общност, така че да чуят, че това не е наред. Аз лично не съм съгласен и търся вашата подкрепа. Надявам се и вие да търсите подкрепата в човека до себе си, така че заедно да можем да възбудим някаква реакция и решения на градската управа в интерес на гражданите, в обществен интерес. Добро утро и от мен, аз казвам Борислав Чернев. Като трети и последен, трудно мога нещо значимо да добавя. След това, което Наско и Чило споменаха, лично за себе си, аз съм работил в община Пловдив преди известно време. Имам някакъв административен опит и след 3 години и половина поради причини такива, че вече не ми харесваше как се случват нещата, напуснах. Никога не съм бил политически обвързан. Това, което и двамата казаха, че ние не целим нищо подобно, всъщност ние искаме да събудим, даже не да го събудим, а да създадем гражданско общество в Пловдив. Трябва да се разграничим от различията си по различни теми и да се обединим заедно в автентичната си любов към града и желанието ние, тези около нас, деца, родители и всички останали да живеем в по-нормално място. Аз бих казал за себе си, че страдам от някакви идеали, но така се е стекло, че общо взето съм почти сам в тази си идеология, в този свят, в който живея. Сега искам да благодаря на жената до мен, че всъщност ние с нея много така успяваме да коментираме, да дискутираме, но трудно мога да надскоча социалния си кръг. В същото време пък бих казал съвсем случайно попаднах на Наско преди време, следях го, видях голямо препокриване в голяма част от нещата, за които той е активен и двамата казаха колко са активни, колко се правят, но се борят сами. И всъщност след един от поредните протести, това беше моето предложение към Наско, най-накрая вече да се сдружим и да излезнем заедно, защото не е окей един или двама или колкото и да са граждани да се борят сами. Трябва да имат гръб. Чисто психологически погледнато, аз разчитам на това, че има една малка част хора, които да са ракетоносители, такива като вас и други, които ние тепърва ще търсим самишленици, които лесно могат да се запалят и да адвокатстват в своите кръгове за идеята. И след това опираме до третата част, която са хора, които по принцип са накъдето ги отвее течението, но биха се хванали, ако течението е нашето подходящото, биха дошли
към нас и така лека по лека да набираме скорост, да ставаме все повече и всъщност да бъдем един коректив на публичната власт, защото, както беше казано, на нас не ни харесва. И е крайно време тези, които имат възможност да свършат нещо, да се съобразят с това и да започнат. Всички, може би знаете, нормативна уредба има. И за строителство, и за озеленяване, и за екология. Въпросът е, че те избират да не я следват, което трябва да се промени. Благодаря ви и аз, че сте тук и се надявам да започне колелото да се завърта. Аз не смятам, че ще е бързо, че ще е лесно, но пък иначе не виждам друг начин. Аз преди да дам думата на всеки един от вас, искам да кажа също така, че по това, което аз наблюдавам през годините, е, че ние вечно вярваме на поредния човек, който разпознаваме, че той по някакъв начин ще ни представлява в местния общински съвет или в Народно събрание и така нататък. И се оказва, че хората, бидейки там, спират да работят за нас. Или спират да отстояват до край. И когато ги питате, добре, защо конкретен проблем Хикс не се отстоява до край, те казват, другите ни пречат. Хипотетично, но в по-голяма част от ситуациите се оказва, че е така. И от тук няколко неща. Първо, много граждани имат чисто публично правни, така да го кажа, проблеми с администрацията, с конкретен казус и идеята на това сдружение, което ви предлагам да направим, което ще е абсолютно гражданско, е и въпросният гражданин или група от граждани да получават консултация, дали в областта на правото, дали в областта на финансите, дали в областта на конкретни административни услуги на град Пловдив или на политическия и юридическия живот по принцип, защото се оказва, че това е начин, защото една от големите проблеми на подобен тип организация, за да застанат да отстояват даден проблем, това е финансовата част. Тоест, как сега ние да заведем един общ иск, колко ще струва това, дали ще бъде успешен или не, защото вие ще разберете по-късно, че аз това го казвам като адвокат, че не винаги нещо би следвало да влезе точно в съда, защото се оказва, че ако не можеш да спечелиш конкретно дело, по-добре да не го водиш. Хипотетично говоря. И от тази гледна точка, дали има други начини, дали някакъв проблем може да се реши с някаква конкретна експертност на някакви хора, които да натиснат чрез експертността, не е задължително винаги да влизаш в съда, в прокуратурата и така нататък. И всички тези процеси, нарочно го казвам, да ги обсъждаме заедно и вие да сте наясно защо по този начин, а не по този. Защото се оказва, аз като си говоря примерно с някакви общински съветници, те казват, ние направихме това и това и това и това и това и това, обаче то не се случи. И тъй като не е комуникирано, в една общност и общността казва, вие не правите нищо, то може би това по принцип не е вярно, може би те са свършили някаква работа, но няма резултативност поради две неща, както ви казвам. Първо, защото не са избрали правилния подход и второ, дори да са го избрали, дори да са се борили реално за нещо, поради липса на комуникация обществена, се оказва, че дадена деятелност на някой, на група от хора, примерно в Общински съвет, в конкретния случай, се възприема от хората на град Пловдив като нищоправене, което за мен е огромният проблем в нашето общество, че ние винаги си мислим, че някой друг не прави нищо, а то може би не е точно така и липсата на комуникация води до това. И затова казвам, че според мен създаването на общност, воденето на комуникация е доказателство за факта, че някакви хора заедно са взели някакво решение и дори то да не е стигнало до някакъв реален резултат, но да е имало битка, примерно за мръсния въздух на град Пловдив, давам пример, дори да няма реален съдебен резултат през прокуратурата или не знам си какво, ние сме били заедно, сме го комуникирали, сме взели решението Хикс как точно да се работи по
този проблем и дори вече община Пловдив, ако по някакъв начин е стопирала този процес, защото то винаги там се стига, ние ще знаем, че заедно сме го правили това нещо. И това обединяване води до точно формулиране кой не си е свършил работата и кой го е спрял и защо. Което като резултат, според мен, е нещо важно, дори и когато забележате нещо не се е случило. И затова искам да създадем тази общност, за да се коментират нещата. Освен това да се канат експерти, защото както ви казах и преди малко, аз не смятам, че всеки един от нас е експерт в дадена област. Аз примерно нищо не разбирам от води. Но като си говоря с хора, които са наясно по темата, те ми казват, град Пловдив, примерно, никога няма да има проблем с водата. Защо? Защото, примерно, Марица отдолу осигурява добри почвени води, те се черпат по един какъв си начин и така нататък, което обаче забележете не се случва с околните села и така нататък. Но без да това да ми го каже експерт, аз не го знам и си казвам, о, тук тая вода, тя начин е много хубава водата, но това е друга тема и така. И затова ви казвам, че е важно някой експерт да ти каже, това всъщност е еди как се. Както сега в момента давам пример, миналия ден почнаха, нали, Тони Стойчева, която е замка, тя е кмет всъщност на район Западен, издава някаква заповед за отсичането на 186 дървета на градната база. И аз като гражданин реагирах веднага и казвам, за мен това не е окей. После се разбира, че това са някакви тополи, доколкото разбирам, тези тополи били изгнили. Да, може би наистина трябва да се премахнат, но големия въпрос е тук, това пак трябва да го кажат експертите. Добре, когато ги отсечем тия 186 тополи на гребната, защото вие знаете, че ние по принцип имаме проблем с психологията в този град и че никой не съди дървета, по-скоро ги унищожава. Какво се случва? Какви точно дървета трябва да бъдат посадени? Защо точно такива? Те вече пораснали фиданки ли трябва да бъдат или не? Защото ние всички имаме някакъв ограничен живот и не може да изчакаме още 40-50 години да пораснат ни дървета. И така нататък, и така нататък. И за да приключа, аз примерно, като пътувам наляво-надясно, виждам как хората са наясно, примерно в градска среда, в град Рим, какви точно 5 вида дървета ще се съдат. Защо точно те? Защото, примерно, част от тях не са алергени, защото част от тях правят добър въздух, защото част от тях дават добър аромат на града, колкото и странно да ви звучи и така нататък, и така нататък. И при факта, за мен е странно, че ние разполагаме на територията на Пловдив с един огромен университет, се оказва по темата, че ние изобщо не използваме неговата експертност да дойде примерно сега при нас декана на еди кой си факултет от Аграрен университет и му кажем, седнете сега господин е тук. Аз пак ви казвам, това е целта. Заповядайте господин, вие нали сте специалист по това? Да. Кажете ни сега в градска среда, в град Пловдив, какви дървета са подходящи, такива и такива. Те на каква възраст трябва да бъдат такава и такава, за да може всички ние да ги видим и всички ние да чувстваме техния благотворен ефект върху нас, върху децата ни, върху въздуха и така нататък. Никога не е правено това. Аз искам да правим това, да каним експерти. Те да казват как. И когато утре всички ние се окаже, че даден проблем не се решава правилно в община Пловдив, да отидем да кажем, ето, на тази дата е правен анализ на това, че трябва да има в град Пловдив. Поканили сме експерти, имало е дискусионно студио на Пловдив на гражданите. 5 експерта ни казват, че дърветата в град Пловдив трябва да бъдат такива и такива. Нали каква си възраст, те трябва да се поддържат еди как си, да се съдат еди кога си, да се поливат еди кога си и така нататък. Това всичко трябва да влезе в нормативната база на град Пловдив. Нещата в тази сфера трябва да изглеждат така. Ако вие не го правите така, значи не си вършите работа. Това какво е? Престъпление по служба. Аз непрекъснато им го казвам на общинарите. Оттам, значи вие не представлявате обществения интерес и така. И тук отиваме до следващия момент, обещавам, че ще приключи след малко, в който даден проблем, когато ние виждаме, че не са решава на експертно ниво по начина, по който трябва, и ние сме разбрали по кой точно, ние да поставим местен референдум. Преди малко това си говорихме тримата. Тук опираме до един чисто юридически проблем, набързо. Местните референдуми могат да се случат само ако 51% от можещите да гласуват в община Пловдив вземат това решение. Вие всички, които сте
тази сутрин тук, знаете, че в град Пловдив 51% от имащите право да гласуват да застанат за темата мръсен въздух, примерно, и да кажат: аз не искам еди какво си, или искам еди как си точно да се случва. Или за темата транспорт, те няма никога да дойдат да гласуват на местен референдум. Или нашата задача е до такава степен да сме обяснили конкретен проблем и да ги накараме те да вярват, че това трябва да се случи точно така, че тези 51% да са убедени, че това е решение за целия град, не политическо решение, решение за гражданите на този град, и да дойдат на един местен референдум и да кажат: аз искам транспорта в град Пловдив да е електрически, той трябва хипотетично да бъде направен чрез трамваи, чрез метро, чрез прости електробусове, за да не изпадаме в някакви фантазии, защото първите две са трудни и така нататък. Аз искам, когато, за да бъде чист въздуха на Пловдив, улиците на град Пловдив да се мият 3 пъти седмично, с вода, с шампуан, с не знам си какво, както е в цял свят. Аз искам еди какво си, еди, за да спре презастрояването, всяка една сграда да бъде 8-етажна, хипотетично най-много. В тези 8 етажа, ако има 16 апартамента, да има 16 подземни гаража, и това всичко да бъде заложено в нормативната база на град Пловдив. И когато за всеки един проблем има точна регулация, гражданите на град Пловдив са посочили как и това не се спазва, ние съответно реагираме. Когато е минало през местен референдум, ние отиваме в Общински съвет и им казваме: уважаеми господа, взето е решение нещо да се случва еди как си, вие не представлявате в този момент, защото това е желанието на гражданите на град Пловдив, то трябва да се случи така, по закон така, не както вие и вашите корпоративни интереси зад вас решавате, а както ние искаме. Ние. И това е целта. Ние да създадем достатъчно добро ядро, защото аз съм сигурен, че тук няма да дойдат 350 хиляди души в тази зала, но когато гледат това видео, те да кажат: о, тия хора тук, виж какви хубави добри решения дават, това има огромен смисъл, аз ще застана за тях. Да, днеска съм на работа, днеска съм ангажиран и така нататък, няма да мога да отида на това нещо, но аз вярвам, че те са прави, ядрото от граждани. Вярвам, че този проблем трябва да се реши така, и слушах всички мотиви. Да, те са прави, това е мнението на голяма част от хората в града. Съответно, като направим ние един референдум, вместо ни кажем: това е мнението на 51% от пловдивчани, тогава нещата почват да се променят. Сменяне на менталитета. Не хейт. Ти сега нищо не разбираш. Абе, гледай си работата, не е така. Ти сега ще му учиш мен, аз как да стават нещата. Не. Заедно, дори и той да ми казва, че аз не съм прав, да го изслушам, да разбера защо аз не съм прав, дали той е по-прав от мен, дали има добър мотив, и така да вървим напред. Смяна на менталитета. И сега нещо към вас, защото ние сме тук не за да ви караме да мълчите, а по-скоро да ви караме да казвате нещо, защото идеята на цялото това нещо е да сме заедно, както казах, не да има конкретни личности отпред. И по тези теми, които днес са поставени във връзка с Сдружението, във връзка с всичко това, което казваме на идеологично ниво, така да го кажем, какво е вашето мнение? Много ни е важно да... Кажете, има ли смисъл да си жертваме от свободното време? Има ли смисъл да мислим и за нещо друго извън нашето материално, лично и семейно благоденствие? Има ли смисъл да призоваваме за подкрепа в борбата си за по-добър град? Не знам как се взима думата. Заповядайте. Така е, добре. Само вие ще си говорите. Първо, приятно ми е. За всички вас, за себе си също ми е приятно, за това, че сме се събрали точно по такъв повод. Всеки от нас не случайно е тук, защото всеки е имал проблеми с това, че това не трябва да бъде така, това не трябва да бъде така, и в края на краищата нещата се случват
За съжаление, въпреки всеки по-отделно от нас. Защото те имат властта, хората, които имат власт, и не взимат съответните правилни решения понякога. Първо, извинете, че не се представих, аз съм Теодора Александрова и съм жител на град Пловдив отдавна. Тоест от повече от 50 години, на които съм в момента. Прави впечатление на всички проблемите, които се случват в нашия град и за съжаление те се увеличават. Но аз не бих искала да критикувам властта, защото знам, че когато си на власт трябва да взимаш много тежки решения и тези решения зависят и от бюджета. Тоест, когато говорим за нещо, трябва да имаме предвид защо се случва така и това е най-важният въпрос, нали така? Бюджетен ли е? Въпрос на личен интерес, на корпоративен интерес ли е или на липса на информация от този, който взима решението? И затова аз приветствам инициативата на тези трима инициативни и готини мъже и съм готова да се присъединя към това движение точно по такъв начин, по какъвто е замислено то. Не е политическо. С идеята за това, че което трябва да бъде правилно, трябва да се осъществява точно така от властта. И то експертно мнение трябва да имаме винаги. Защото ние не знаем мотивите, поради които се взимат някои решения. Например, тополите. Не съм съгласна, че те са вредни за града. Моето повърхностно мнение е, че те не случайно са посадени преди повече от 50 години заради кореновата им система, която укрепва бреговете покрай Марица. И това никой не го говори. Разбира се, моите познания са точно до там. Но ако попитате някого, който е специалист по растителните видове, той ще ви каже точно това. И тополите изобщо не са виновни. Напротив, те са много ценни и не случайно са ги посадили точно по поречието на реката в Пловдив. До тук съм с тополите. Дали са алергени пък? Да, има алергени, да, разбира се. Не знам кое е по-важно, нали? Тук пак е въпрос на експертно мнение. Миналата година реших, че трябва да... Просто един случай ще ви кажа и ще прекъсна, защото аз не искам да отнемам цялото внимание на всички вас. Но когато видях, че се секат безразборно клони от общински служители, отидох да се намеся. И те извикаха полиция срещу мен и полицаите ме заведоха в районното полицейско управление. Тоест, защо казвам това? Сега тук трябва да измислим и начин на реакция на нашето движение, когато се налага спешна реакция. Това е много важно. И до тук свършвам. Аз ви благодаря за вниманието. Не искам повече да отнемам от вашето време. Благодаря. Аз във връзка само с това, което казах преди малко, точно това обърнах внимание, че това е един от начините за защита на всеки един от нас, защото ако някой активен по някакъв начин попадне в ситуацията, в която вие сте била, да има защита от юристи, от икономисти и така нататък, защото на мен ми се е случвало да му нападат данъчните. Общо взето, когато трябва да бъдеш наказан, има няколко различни подхода към теб. Ако си юрист, не е точно през правото, но е по друг начин и така нататък. Това ви казвам, че общността в този контекст е много важна, за да има на кой да се облегнеш и някой да те защити адекватно. В противен случай си сами. И така, вие знаете какви са резултати. Да, трябва да сме наясно, че властимащите, когато видят потенциално нарушаване на техния интерес или на интереса на техните корпоративни закрилници, могат да бъдат много отмъстителни на лична основа. Аз съм заплашван няколко пъти и то от хора на обществени позиции. Пращам ли са ми снимки на родната къща, там къде живее баща ми. И така, затова е хубаво да сме заедно, защото когато сме заедно, не им стиска толкова, защото заплахите всъщност са един акт на страхливци.
когато тръгнеш срещу един човек на лична основа, да го атакуваш, това е първия признак, че ти си слаб и че ти се страхуваш твоята къща от карти, изкуствено построена крехка пирамида от корупция и интереси да не бъде срутена от някой. Мисля, че заедно можем да я срутим много по-лесно. За конкретните проблеми, тук много хубав пример даде Наско за тези тополи. Смятам, че ако тръгнем да спорим и да разсъждаваме за едни конкретни действия на властта в детайл, изгубвайки взор върху поглед върху общото, излизайки от контекста, можем тук и помежду си да се разединим и изпокараме. Мисля, че като общност трябва да се концентрираме върху, защото сега някой може да каже, това е селективна сеч, това е санитарна сеч, това е дърветата са нападнати от еди каква си болест, боболечка, корояд или нещо такова. Това е частен парцел, тук има разрешение на отдел екология и това ни отнема енергията и интереса и погледа върху общото. Не мисля обаче, че можем да спорим върху общите негативни тенденции, на които сме свидетели и които се дължат изцяло на управленско неможене от десетки години насам. Имаме града с най-мръсен въздух в България и в Европейския съюз. Или ако не е тая година, то е в топ 3. Имаме единствения град без обществен градски транспорт, който не работи за предоставянето на еднакво право на достъп и придвижване на гражданите си, а работи изключително в частен икономически интерес за печелене на пари и за получаване на субсидии от държавата. Тоест има цели зони от града, които не са покрити и там конституционното право на хората да имат равен достъп до една обществена услуга и да имат право на придвижване е нарушено от общината. Нямаме нощен транспорт, имаме едни смърдящи стари автобуси, бракувани от Европа, които са купени за без пари от частен собственик, който явно не желае да предоставя добра услуга, а гледа да оптимизира, като всеки частен бизнесмен, своите разходи и своите приходи, така че едните да са минимални, а другите да са максимални. Абсолютно нормална, логична търговска логика, която обаче не трябва да е водещата в предоставянето на една обществена услуга. Имаме брутално презастрояване, многопластов проблем, както казах преди малко. Тези неща ги виждаме всички и не сме разединени в това. В това обаче можем само като общност да сме чути, защото съда при повдигане на иск, дело, претенция, той казва, ти като гражданин, този проблем ти е прекалено общ, той ти е прекалено мащабен и ти няма как да си конкретно ти да си ощетен от едно такова общо явление. Проблема с правния интерес. Но когато сме група и кажем Пловдив няма право да бездейства повече, общинската власт няма право да бездейства повече и трябва да предприеме конкретни мерки за чистотата на въздуха, които не сме ги измислили ние, те са предложени, всъщност не са предложени, а предписани от Европейската комисия, която като че ли мисли повече в интерес на гражданите на Пловдив, отколкото собствените и управници. И за това общността ни е важна, за да можем тези генерални проблеми да ги повдигнем. Може би да не спорим за тополите, но на всички е ясно, че прекрасните бели дробове на Пловдив, които са тепетата и парковете върху тях, са сухи като барут. Те представляват изключителна заплаха през лятото, защото могат да се запалят и да изгорят за часове.
Те не се поддържат и дърветата в тях не се чувстват добре. Те са болни, те не се развиват, не се залесяват. Всички знаем как се отсичат, как се орязват дървета брутално. Това го виждаме. Това е все още проблем. Нямаме нови паркове, зелените площи се смаляват постоянно, като отстъпват място за поредната сграда на някой инвеститор близък до властта. Това са общите неща, които през призмата на конкретни случки можем да ги повдигнем и трябва по-скоро към тях да се концентрираме. Дамата, Искам да допълня. само един момент. Аз мисля, че мога и без микрофон. За записа. Добре. По отношение на парковете, първо, аз си казвам Галена Василева. Аз съм родена и израснала в град Пловдив. Никога не съм го напускала, освен просто за разходка някъде другаде. Болните теми на града са ми много на сърце и изключително много страдам, че този прекрасен град започва да изглежда и всички ние да се чувстваме много зле в него. По повод на първата точка смятам, че най-важната трябва да бъде замърсяването на въздуха в града ни, защото вече ние не можем да дишаме, това е моето мнение. По отношение на парковете, това, което исках вас да допълня, такъв пример мога да дам за 3 пространства, някога са били паркове, сега са едни пространства, които се намират около окръжна болница, които според мен абсолютно умишлено и целенасочено са оставени в окаяно положение и не се поддържат. Те първо, че се изсичат от циганите, които живеят в близост всяка зима. Второ, предполагам, че в някакъв момент идеята е тези пространства да се унищожат, за да може там да се построи поредното огромно здание, което да побере около 2 околни села. Може и далечни, да, така е, да. Тук смятам, че пак ние като група бихме могли да натискаме точно в тази посока, че Пловдив има нужда от зелени зони, защото ние нямаме шанс в това поле, в което се намираме и с това презастрояване, което продължава с мощна сила. Искам само 2 думи да кажа, защото не се налага да излизам. Подкрепям идеята, поддържам връзка с адвокат Костов и не знам дали има по-възрастен от мен, може ли да има, но разчитам на младите, че наистина това, което сте го замислили, ще го направят. И няма да ви се изпари ентусиазма. Хубав ден! Благодарим. Да. Искам да кажа, че на мен идеята ми харесва много, но тъй като вече за последните 20 години това може би е 5-6 такъв клуб, който се създава и до никъде не стига. Ако искаме да продължи някакъв ентусиазъм, надявам се да го има, все пак доста хора сме тук, трябва да имаме някакви конкретни действия, защото очевидно ние не можем да сменим законодателството. Това, което казва Чило за сградите, които се рушат, е възмутително, но това трябва да се реши на национално ниво. Ние не можем нашия граждански клуб да приеме нещо, което да противоречи на законите в момента и да се борим за нещо, което го няма като законодателство. Хората, които са си собственици, имат право да си правят проекти, те да се одобряват от общината, ние не можем да спрем това. Но това, което можем да правим реалистично, е грижата, например, за парковете. И трябва да имаме това, което ми каза Наско, много ми хареса, да се канят експерти и на тази база да се правят, например, някакви предложения, какво можем да засадим. Да кажем, Бунарджика, южната му страна е в безобразно състояние. Той целият е в безобразно състояние. Горната част просто се свляква. Сахата също. Паднали дървета, никой не ги почиства. И аз лично винаги съм си казвала, че ако има някаква гражданска организация, която да се
да има някакви инициативи, да обявяваме тази седмица почистваме, примерно събираме се на Пунарджика, другата седмица на... Аз лично така виждам някакво включване на останалите хора и ентусиазъм. Иначе така просто да си дискутираме проблемите, ние всички знаем, че има проблеми и те горе-долу не са ясни. Транспорт, екология, те са очевидни. И има... По-скоро е да накараме институциите да работят за хората, а не както аз не знам, вие може би да работите в общината, не знам дали сте останали с впечатлението, че община Пловдив се управлява като частна фирма. Тя не работи в полза на гражданите. Защо ние да ходим да се събираме, да почистваме нещо, като има хора, на които им се плаща заплата за това нещо? Ние просто трябва да ги накараме те да се свършат работата. Ами за да можем да ги накараме и тях да се включат по нашите инициативи. Точно така, това е. Защото, примерно, ако ние им кажем, ето, хората, които са експерти, казват, че препоръчителните видове са тези и тези, защото непрекъснато си говори, че няма ландшафтни инженери, които да работят към община Пловдив и които да са компетентни. А в същото време община Пловдив е най-големия работодател. А непрекъснато виждаме, че се сикат дървета от цигани, как се кастрят безобразно и всъщност се унищожават и на булевард Руски. Къде не, то просто това е пред очите ни се случва. Аз не виждам друг начин, освен ние да почнем да работим с тях. Няма как иначе да стане. Ние трябва да работим с тях. Има гората БГ, дават фиданки, но те трябва да ти кажат къде. Общината трябва да ти разреши къде да ги засадиш. Трябва да има някакъв начин да включваме и останалите хора. Просто говорейки си, пак ще се стигнем до едно говорене. Да. Аз лично предлагам някакви активности реални. Да го държа. Добре. Една реплика към казването. Само искам да уточня, че проблема, който споменавам аз с презастрояване и събаряне на къщи, законово е уреден и може и сегашния закон, макар че в една друга работна група сме написали промени, които вече са внесени в парламентарна комисия за подобряване на закона за културното наследство, така че той да стане още по в интерес на културното наследство и неговото опазване, да не се манипулира и да не се използва, така че всъщност да може облечено в закон да бъдат събарени паметници на културата. Така че в тази посока има свършено и то тепърва ще бъде видяно. Но можем и сега да натискаме общината и ще дам пример. Преди 2 седмици в София, в централната градска част, една чудесна къща беше уж облечено в закон, уж с всички разрешителни, разписани още от предната власт, подготвена за събаряне. Това нещо го разпознаха граждани и алармираха светкавично кмета, който спря това събаряне, който отиде лично при министъра на културата и макар, че не са нито от една политическа организация, нито са заедно, му обърна внимание върху това нещо. И намериха начин да опазят къщата. И в момента къщата стои и ще бъде възстановена от собственика. И той е частен имот. Ама паметник на културата? Очевидно. Защото тук Пачваровата къща, за която и ти писа, и в интернет протестираха. Да, мога да кажа, и за тях мога да кажа, тя не е паметник на културата, защото Института за опазване на националното културно наследство е с 20 човека, които не могат да смогнат да направят нищо в цяла България. И те от години не са описвали, или ако са описвали, то са единични бройки, 10-12 за целия град. Но когато общината има архитектурен отдел, в който има един човек, който следи състоянието на тези къщи и тяхната потенциална ценност, общината може да е проактивният инициатор на това тези къщи да бъдат опазени. И закона това го позволява. Факт обаче е, че общината не го прави в Пловдив, не разпознава този проблем. Затова ние като гражданска организация можем да го изискваме, защото те само декларативно казват: на нас града ни е важен, града има историческа стойност, той привлича туристите със своите сгради и със своята археология, но всъщност не правят нищо за да го опазят. А в ръцете си имат редица инструменти, които и сега
въпреки недобрия закон, им позволяват да го направят. Но голяма част от тези къщи са именно собственост на общината. Също така, общината е лош стопанин. Тя не си... Разбира се. И много други. В Стария град имат поне 15 къщи, които просто се разпадат. Можем като гражданско сдружение да изискаме общината най-накрая да си отвори очите за този проблем. Главният архитект е казал, ще пише предписание, но повече няма инструменти, които да задължи собствениците да се поддържат. Има и закона го предвиждат. Учредява се ипотека, с която се възстановява същото. Това и в момента го има в закона. Общината не го е приложила нито един път. Това е реален инструмент за финансиране на ремонт. Самата главна има къща, в която и пада в зимските години наред вече, дори не е оградена или поставена като... Нека Мария господин преди малко чака да му дадем думата. Аз търпеливо изчаквам. Благодаря на всички. Казвам се Августин Денков. Млад професионален историк съм. От 2019 живея в Пловдив. И Пловдив може би вече ми стана и като втори роден град. Организацията, която адвокат Костов иска да създаде, търси трайни решения. Аз задочно го познавам. Тя не е просто, както преждеговорящата госпожа каза, просто да направи едно почистване, което ще трае точно една седмица, докато се замърси наново. Тя търси през юридически решения, законодателни решения и гражданска будност трайни промени в този град. По отношение на културното наследство. Доколкото знам, за да се Министерството на културата трябва да класифицира дадена къща като паметник на културата и това е най-голямото средство тя да бъде защитена. Защото изключително много красиви сгради, възрожденски, строени през царската епоха в неокласически стил, не са по списък паметници на културата. И затова инвеститорите спокойно ги купуват, събарят и строят своите сгради. Властта в Пловдив или хората на ключови позиции, тяхното ежедневие минава не в разрешаване на належащите проблеми или подобряване на средата или на нашото условията за живот, ами минават в срещи с бизнесмени, инвеститори и строители. И тяхните най-големи загрижености са това как да се развива бъдещето на града, обаче с цел печалба. И понеже няма печалба в засаждането на нови дървета, затова не се планират такива акции. Няма печалба в това Марица да бъде изчистена, не се планира изчистване на Марица. И така нататък. Имаше много планиране с много пари, но то падна. Ами да. Аз представлявам една скромна гражданска организация, с която сме почиствали, засаждали, исторически лекции, правили така нататък, но мисълта ми е следната. Влязох миналата година в контакт с район Западен, съответно кмета Тони Стойчева и говорих с отдел екология. Това за гребна база, за което ви споменахте, не знам дали същите тополи, но сигурно знам за големи парцели около гребна база, които са съдени с дървета през комунизма, но тези дървета са били с цел дърводобив. И в момента има масиви изсъхнали опасни дървета, които така или иначе трябва да бъдат премахнати. Обаче, понеже аз предложих ние да засадим тези парцели с съдействието на Гората БГ, както и тук спомена, Никола Рахнев е изключително разположен да дава колко трябва и малки фиданки, и големи дървета и можем целият град да се засадим. Било е нужно решение на областния управител да се засадят. Тоест от район Западен може да зависи да ги изсече опасните дървета, но ръководството, кмета, областния управител трябва да разрешат засаждането на тези масиви. И аз искам
взема повод от това, което вие казвате и да кажа, че именно това липсва в нормативната база на град Пловдив. Да, ако може да я спрете, само да отворя. Да, нека. Взимам повод, извинявайте, че ви прекъсвам. Именно във връзка с това, според мен е нужна промяна в нормативната база, защото ако на инвеститорите им бъде казано, че те са длъжни при всяка една кооперация или там огромните им мастодонти, макар че аз съм на мнение, че мастодонти не трябва да има, но примерно, ако приемем, че в град Пловдив от тук нататък ние граждански натиснем, има 8-етажни кооперации само и единствено, дори това да успеем да го постигнем само в центъра, макар че аз мисля, че това трябва да стане в целия град, защото примерно американските градове, както знаете, те са плоски, там най-високите сгради са в центъра и оттам нататък небостъргачи, 21-етажни глупости няма никъде. Но в Тракия, примерно, защото нали, Коцето бил постигнал много, той наистина постигна. Превърна Тракия в едно бетонено гето. Нали, без това да искам да се приема политически, но то е факт. Това му е единственото постижение, защото вие всички знаете, че инфраструктурата на целия този град е от 70-те години. Да, в центъра се направиха някъде тук-там по едно-две тротуарчета и до там. И ако обърнете внимание на това тротуарче, обикновено или наоколо живее някой от настоящите управници и така нататък. Тоест нещо за самите граждани, само защото трябва, няма. Ако трябва да има гражданско отношение към инфраструктурата, днес правиш П-образното квадратчето Хикс, после минаваш на квадратчето Y, после минаваш на квадратчето Z и така подобряваш целия град, а не подобряваш район централен там, където живее конкретния районен кмет, примерно. И във връзка с това, което вие казахте, трябва самите граждани, самия инвеститор да е разписано в наредбата Хикс. Ако инвеститора Хикс не направи еди-какво си, живущите, постфактум забележете, имат право пред тяхната сграда да изберат, както ви казах и аз в началото, 5 вида дървета Хикс и да ги сложат отпред законно. Не аз после да си пускам в район централен или в независимо къде е, в Тракия или не знам къде, да питам кмета, може ли си засада 2 дървета пред нас? Той ти каже, не може. Само аз мога. Знаеш ли какво правят в момента? Тъй като тия строители, както говорихме, те в много случаи са близки до районните кметове, до мнозинството в общински съвет, до главния архитект и до районните архитекти. Когато се пуска нова сграда и се разписва акт 16, в закона в момента е разписано, че при ново строителство са длъжни да предвидят еди какъв си процент от парцела, от петното на сградата за озеленяване. Те наемат от цветарници кашпи с дръвчета и с храсти, слагат ги, за да мине приемателната комисия и после фирмата им взима наем за ден за това озеленяване, после си ги прибира тези неща. Това е абсурда, това е отричането на обществения интерес, срещу който трябва да протестираме. Не да се концентрираме върху тази тополка или това бордюрче, защо е така, защо така го направихте, господин кмете, защото ще излезе някой, който ще каже, ами ти не знаеш, отдолу подземната инфраструктура, тук има газопровод и ти си се възмутил на хаос, обаче си предизвикал обществен интерес и внимание, които също са отишли на хаос. Но когато видим, че това нещо, гражданите на Пловдив биват лъгани умишлено и тази приемателна комисия си затваря очите или се бута един паметник на културата, защото той може да не е единичен паметник на културата, но той може да е част от групов паметник на културата, където собственика идва, отмества едни керамиди от покрива, къща почва да се разгражда отвътре, след една година е неспасяема. И тогава, бидейки част от групов паметник на културата, общината си затваря очите и му разписва напълно законно план за безопасност и здраве. Който уж пази пешеходците по улицата, тази къща да не им се срути на главата,
така с разписан план за безопасност и здраве, той може абсолютно законно да бутне единичен или част от групов паметник на културата. Както се случи с тюновете склада. Това също е лъжа към обществото, защото общината е тази, която е трябвало да следи закона и да каже: човеко, ти имаш ценна сграда, която е част от групов паметник на културата или единичен паметник на културата. Поддържай си я, защото следва това и в крайна сметка ипотекиране на имота в... Това се случи. Добре, това никой не го разследва. Да. Това никой не го разследва. Само че клошара не би трябвало да влезне, ако собственика е добросъвестен, ако си е опазил имота, ако го е заключил, ако го е затворил. Що не е влезъл в клошара у нас да запали? Тук един господин, сега ще ви дадем думата. Само искам да обърна внимание, че има един тефтер, който следва да се регулира измамите, в който молим да се запишете с трите си имена, телефон и имейл, за да можем после да се свържем с вас и така или иначе да предвижим и административната част по самото сдружение, за което също ще изкоментираме. След малко само можем да довършим тази дискусия. Здравейте, казвам се Тошко Шотликов. Благодаря на хората, които са пред нас, които ни поканиха на тази среща. Но като по-възрастен човек искам да кажа, че пътя към Ада е поставен с добри намерения. Ние вече час и половина или малко по-малко слушаме различни проблеми, които излага всеки един от вас, от нас. Всеки има малка или голяма битка в своя живот с неуредиците в нашия хубав град. Искам да призова към малко повече конструктивност. Ясно е, че всички, които сме дошли тук, сме дошли с една идея. Идеята, която нас го изложи, която всички сме приели, ако не я бехме приели, нямаше сме тук. Според мен не е необходимо да говорим дълго и продължително за всичко това, което ни вълнува и което ни притеснява. Призовавам просто да бъдем малко по-организирани. В град Пловдив сигурно има над 300 или 400 НПО-та. Дали ще има още едно или няма да има, зависи от нашето добро желание, нашата добра воля. Важно е какво ще прави това НПО. Има море от проблеми, огромни проблеми. Мен ме е срам пред голяма част от хората, които са извън Пловдив, да кажат, че живее в Пловдив. Нашия град заприлича на нещо, което не искам да го коментирам. Просто ме е срам, аз съм 5 или 6 поколение пловдивчанин, това няма никакво значение. Въпросът е, че ме е срам да кажа, че съм роден в този град и живея в този град. Не само най-мръсен въздух, който дишим, не само водата, в която има половината Менделеева таблица. Това са основни човешки права, които не се нарушават. Ние сме станали заложници на отвратителното законодателство, защото ние като граждани сме слуги на политическите партии. Ние сме second hand хора. Ние сме някакви работещи човечета, които от сутрин до вечер се мъчим как да си извадим хляба, да си платим данъците, които нашите уважаеми управляващи крадат колкото могат. Не работа, кражба, след кражба. И то на обществения ресурс, на това, което са ни оставили нашите деди и нашите прадеди. Дълго мога да говоря на тази тема, мисля, че сега не е момента. Благодаря още един път на организаторите и приканвам да бъдем малко по-конструктивни. Ако трябва да подпишем някакви документи, учредителни, така нататък. Молбата ми е към хората, които са ни инициирали среща, да кажат какво следва от тук нататък, защото действително аз сега в момента си мисля дали ми е стекал СМС за колата и трябва да излезе да пуснем друг, нали? Примерно, а всички имат някакви ангажименти. Благодаря. Да, няма да се разводняваме, само да се дадем на господин Дълта, защото преди малко. Здравейте, казвам се Тодор Стоенчев. Абсолютно съм съгласен с преждеговорящия. И аз съм на мнение, че от конкретика трябва да минем така към по-збит разговор. Чило и Наско, макар че не се познаваме, ще си позволя да говоря на малко име, формулираха някои от нещата, които според мен би трябвало да станат като основни пътеводители на нашата дейност. Кои са те? Политика,
експертиза, нека ги формулирам така, и общество. Почвам отзад напред. Общество разбирам група хора. Само да припомня, че НПО всъщност формулировката е група за натиск. Въпросът от тук е как да натиснем. Видяхме много добре, че на площада се събрахме не повече от 20, 30 или 50 човека. Ами няма да натиснем така. Тук също сме толкова, може би 50. Не, че е лошо, наистина това би могло да е ядрото. Как да станем повече, имам предвид. Вторият на мисли, може би в бъдещата ни дейност едно от основните неща ще е какви сигнали излучваме към останалата част от обществото. Как да ги накараме да станат част от нас, как да станем повече. Отварям една малка скоба. Може би някои от вас са срещали формулировката на така наречените 3,5%. Аз я срещнах случайно, когато присъствах на протестите 20-та година. Срещнах я, защото се задава въпроса, добре, защо сме тук само 15 или 20 хиляди? Ами ако бяхме 120 хиляди, какво ще да стане? Че тия мишоци, без извинение, нямаше да издържат на този натиск. Така си задавах и същия въпрос пред община Пловдив. Наско сам видя на организираните от него протести по изключително важни въпроси, които няма нито политика, а просто гражданска позиция, как присъстваха толкова обидно малко хора. Не, че сме очудени от това, но все пак беше факт. Ако бяхме повече, ами ако не можеш да се съберем отпред на площада, какво ще да стане? Нали, властимащите така щяха да махнат с ръка, само да кажат, поредното НПО или поредните, как да кажа, сектанти едва ли не, защото сме една малка група хора. Правилото звучи последния начин. Формулирал го е някакъв американски социолог, който, позволявам си това отклонение, само ще разберете защо, който общо взето е следвал в различни държави с различно обществено устройство, диктатури, демокрации, прохождащи демокрации, монархии и така нататък, колко трябва да бъдат хората протестиращи, за да може да се постигне целта на самия протест. Или хубав български израз, да хване дикиш този протест. Оказва, че около 3,5% от цялото население на държавата. Разбирайте тук за града. И веднага си отговарям на въпроса. Да, наистина, ако бяхме 180 хиляди на площада, какво ще стане? Щяхме да си постигнем целта. Връщам се на нашата тема. Трябва да сме повече. Вторият на мисли, трябва ясно да структурираме, естествено за това ще ми помня социалните мрежи, ясно да структурираме социалната мрежа, Facebook или сайт, ако бъде създаден, ясно да го структурираме така, че и попаднал случайно човек, който така се интересува да каже, някаква нова неправителствена организация, да се заинтересува и да види точно резултатите, да види кои сме ние, как действаме и евентуално да се присъедини към нас. Но трябва да го види това, точно ние за какво се борим, ние сме поредните. Веднага това има връзка и с предишната ми дума експертиза. Абсолютно сте прави, че ние като НПО, естествено, нашите искания към властимащите са, как да кажа, по-скоро емоционални, отколкото прагматични. Давам един пример. Ние не трябва да изпадаме в ситуация на такива предложения към местната власт, които на практика да се окажат дори и противозаконни. Защото улекваме. И айде сега се връщам на човека, който отворил нашия сайт или нашата страница и казва, я да видим сега предложението на тия хора. Обосновани ли са, логични ли са. Ясно, че и те мислят за Пловдив, но той и аз мисля за Пловдив. Я да видим сега, какво е това предложение? Веднага човека, властима ще отговаря, ами да, това е противозаконно. Просто и да искаме, няма как да го приемем. Вторият на мисли, експертиза трябва, наистина. Първото основно нещо, а може би според мен е най-важното, политика. Естествено, вие засегнахте това. Без политика, според мен. То е ясно, че самото НПО изключва политиката, но пак в контекста на това какъв сигнал излучваме към хората. Според мен ние няма да успеем да станем повече, ако слагаме проблемите, за които ще натиснем местната власт в политически контекст. Например,
ако организираме протест и на него пишем, дайте да протестираме по еди коя си тема, например мръсния въздух, защото тая клика БСП, герберска и не знам си каква още, не може да се прави проблемите. Връщам се на същия човек, който отваря сега и иска да присъства на някакъв протест, ще каже да, поредната група от хора, която явно има политически амбиции. Да плюе една политическа сила е толкова. Хората са отвратени от политиката, затова нека да избягаме от нея. Ми е предложението. Тоест в основата на нашата дейност, това поне ми е предложението, нека да застане основният принцип, излъчвайки сигнали към хората, които искаме да привлечем на една страна, просто да няма политика. Нека нашите удари, така да кажа, да са насочени към действията, които защитават обществения интерес, а не това. Нека да изключим политиката. Предполагам, че разбрахте какво искам да кажа. Видяхме сами. Ние с това започнахме. Точно така. Важно е, искам да го формулирам в контекста на това какъв сигнал излучваме към хората. Как да им го кажем. Видяхме сами, че ако плюем този Еония, на избори виждаме какви резултати. И виждаме, че от години всъщност нямаме политически групи, които аз нямам против някой да е крайен социалист, комунист, ако ще и фашист даже, но да си стои зад идеологията, да излезе и да каже да, това е мое. В Пловдивския градски парламент ние виждаме едни симбиози, приливания и коалиции от 20 години насам. Уж врагове политически са заедно, после се сменят, после се приливат пак и в крайна сметка зад това се избистря, всъщност се изяснява, че те единствено се водят от икономически интерес в общърб на обществения, който е точно обратно на обществения. Лично корпоративни интереси. Те са сложни там, за да ги обслужат. Мафията е това, те също не са политици. Ние можем да ги назоваваме, че са ГЕРБ, че са ВМРО, че са БСП, че са обединени за Пловдив или там всичките хамелеони, а някои от тях са сменили и 4-5 партии междувременно и са преселили в зависимост от интереса си. Можем да ги назоваваме така, но това са едни формални буквички. Те не представляват някаква политика, те нямат програма за управление, те нямат каквато и да е политическа идентичност. Тяхната идентичност се формулира единствено и само от интереса за обслужване на икономически лоби. Да. И само последно, че явно и още хора искат. Наистина мафията цвят няма, нито политическа окраска, а тя е точно обратно до обществения интерес. Още нещо само да завърша. Нека помислим на това как да структурираме социалната ни мрежа, така че наистина хора, които случайно са попаднали там, да видят кои въпроси сме повдигнали, коя е нашата позиция и как сме я защитили, съответно и те да я пригърнат. Нека избягаме от политиката, нека сме над нея. Благодаря ви. Мога само да го провокирам Джило нещо. Джило, казват, че закон за местно управление и местна администрация, който приеха 1991 година, не предвиждаше никакво възнаграждение за длъжността общински съвет. Дълги години общински съветници работиха без възнаграждение. Тази година бех много така неприятно изненадан от простичкия факт, че всички общински съветници, в това число и от уважаемата група на ППДП, на които предполага голяма част от присъщите се симпатизират, си гласуваха двойно увеличение на заплата. Сега всеки един общински съветник получава ново възнаграждение, което, извинявайте, ама никъде не може да го получите в реалния живот. Да работите примерно в седмицата по колко часа? 1-2 часа. Ако си има комисия. Ако няма комисия, ни хора. Нали така? И присъстват на една сесия. Говоря за седмицата. Ако има всяка седмица сесия, но то няма всяка седмица, има 2 или 3 пъти в месеца максимум. 8 часа на месец. Само да попитам, някой тук присъстващи има ли такива условия просто? Получава ли такива пари? Ако има, веднага ще отида пари. Да работи като каквото кажа. Защото тук... Само една минута искам да кажа. Само да довърша. Моята провокация към Чило. Били се наял с ангажимента с групата общински съветници, които представляват партията, която членуваш, да внесат предложение да се откажат от възнаграждението си.
да работят пробон. Вижте, аз не мисля, че Това е първото предложение, което нашето гражданско движение може да направи, да се върне старата. Това той върви. не е там с заплата, той е да взима едни пари под масата. Така е, да. Тогава ще стане ясно, че то е ясно. Вижте, господа, това 2-3 хиляди лева, 5 хиляди лева. вървиме, 50 хиляди лева от под масата. вървиме по плоскостта на популизма в момента. Може ли само да Това е абсолютно без значение за това, за какво сме се събрали. Да. Аз искам да попитам, не за 1500 лева на един общински съветник, аз не съм такъв. И не знам защо трябва да бъда държавно отговорен за тяхни чужди решения. Второ, искам да попитам защо бюджета за сметосъбиране, сметоизвозване, почистване на града и преработка на отпадъците е утроен, а услугата не се подобрява. Защо нямаме работещ завод за преработка на отпадъци? Колко са? 60 милиона платихме за шишманица. 260 милиона лева ли е бюджета или нещо такова? Не, бюджета 600 милиона. За сметосъбиране. 108. За почистване на града. 108. Брутално увеличено. Имаме ли? Нашата среща в крайна сметка днес тук е, защото така или иначе институциите не работят за града. Да. Ние всички знаем, че общината нищо не прави, затова сме тук и предлагам конкретно да стартираме по теми. Първа Да, много съм кратка за 1 минута. Почти на 50 съм и съм родена тук. Не, аз ще говоря този път. Да. За час и половина това, което чух е, че водата е мокра. Ние повтаряме, че Пловдив е загинал, защото Пловдив е загинал. Аз лично бих се включила в организация, която има определена цел, като начало, конкретна, която ще постигне, защото това е целта да привлечем други хора. Когато видят, че ние имаме успех, те ще дойдат. Има проблем с транспорта, с мръсния въздух, при застрояването просто ще се разводним и нищо няма постигнем и ще се разпаднем. Нека да изберем една цел, около която максимум от нас ще се обединят, да я постигнем и другите ще дойдат. Аз смятам, извинявайте, че го казвам, че Пловдив не може да се оправи. Обаче явно в мен има вътре 1%, който много иска и затова съм тук. Моля ви, накарайте ме да остана. Защото съм на 50 и искам да се махна. Аз съм родена тук и обичам този град. Благодаря. На кого? Не, аз това да го кажа от 15 минути, че всъщност доста се разводнихме и ще е страхотно, ако просто ясно какви са проблемите, какви са основните проблеми, вие споменахте 3, просто да се хване един проблем, да се извикаме експерти и да работим по този. Не защото ще изоставим всички останали, а защото трябва да започнем от някъде. Нали? Идеята е не да се събираме и да си говорим, всички имаме примери, с които да говорим. Примерно, само 2 думи да кажа за себе си. Иванка Кунчева, съм от 20 и няколко години живея в Пловдив. Виждам най-вече чистотата, мръсния въздух и организацията, включително и на площи, които са скоро ремонтирани. И нямам представа от организацията в общината, в район Централен, в който живея, но като гражданин непрекъснато подавам или имейл, или снимки и така нататък. И трябва да ви кажа, че нямам никакъв механизъм, с който да ги накарам да ми върнат отговор. Аз не знам какъв е начина. Мен много ми, примерно, вадят очите подлизите, защото са се превърнали в абсолютни пикалници. Току-що ремонтирания, примерно, парк на Шахбазян, който изглежда по различен начин, примерно изоставен с лошо конструирана там канализация и така нататък, спрямо, да речем, парка в район Централен. Да речем транспорт, обществения, защото се предвижвам повече с тях и трябва да ви кажа, че ми се случи примерно да съм в 116 и да видя задръстен булевард там в Южен, зад който имаше линейка и тя просто трябваше да има крила, за да литне, иначе беше невъзможно да се придвижи към район Централен. Другото нещо, което е как няма начин, по който да се контролира тая община за абсурдите, които е произвела. Примерно в нашия район, който
който е току-що ремонтиран. Примерно има в район на 400 квадратни метра има докарани нови чешми, които ги докараха разглобени и счупени и които са в този вид, в който са докарани. Просто те бяха донесени, за да не функционират естествено. То е и абсурд как може да бъдат проектирани. Но в всеки случай това е ресурс обществен, който по никакъв начин не е контролиран. И трябва да ви кажа, че единствено от район Централен измислиха някакъв отговор, от общината още ги чакам, но аз нямам никакъв механизъм. При това те са отговорили някакви глупости. Аз не знам как може един служител, функционер, смисъл на обществена длъжност, там платен с наши средства, нали, да не носи отговорност за отговора, който носи. Просто няма никакъв начин, никакъв механизъм. Всъщност аз бях провокирана да кажа, че би следвало, нали, да не ги гледаме като врагове, защото реално с всичките си действия те не мислят в наш интерес, но да ги каним и да имат отговорност хората, които отговарят за действията си. Аз иначе по друг начин не виждам. Примерно, да ви кажа, като видя там една сергия с свидетелите на Яхова, непрекъснато ми вадат очите. Казвам, звъня в да речем, отдел култура. И сега имам идея да си направим подкаст в организацията, на която да каним управляващите. Това е подкаст, така или иначе. И във връзка с... Извинявайте, че ви прекъсвам, но понеже аз все пак стоя, слушам ви, това беше идеята и на първото събиране и предлагам на всички, и във връзка с това, което вие казвате и дамата преди това, с оглед конструктивност, да не губим интереса на всеки един участник, съответно времето му. Следващия дискусионен клуб, защото той ще бъде на 30 февруари. Сега сме 30 януари. Добре, 28 февруари, извинявайте. Главата ми е видим такава. на 30 февруари, много готино. Тоест... Трябва да става и смях, нали? И на 28 февруари ще бъде следващото събиране, или ще видим кой точно уикенд се пада, но ще бъде в събота, така да го кажа. Ви предлагам дискусионния клуб, защото това ми е един от изводите на днешната среща, да го направим в 3 степени. Първа степен, както каза дамата, дейност на сдружението по целта Хикс. Според мен целите трябва да бъдат ограничени до максимум 5 или 6, които са основните 6 проблема на Пловдив в момента, които може да формулираме всички. Естествено, това ще бъде пуснато между нас в групата, обсъдено кои са основните 6. Тоест, първа част, дейност на сдружението по проблема Хикс-1, примерно. Втора част, дискусия с експерт. Трета част, обща дискусия, за да не става това разводняване, което се получава днес. Тоест, всеки да запази фокуса за конкретната част, от която има интерес, и ако има интерес да се изхаджи в част 3, да получи тая възможност, когато, нали, примерно знаем, че има половин час обща дискусия, която естествено дава идея и за час 1 и 2 в следващия дискусионен клуб и така, за да не разводняваме през цялото време фокуса и да не караме хора да напускат, губейки интерес към някакъв хаос, който се създава. Ако сте съгласни, предлагам да направим нещо такова. Това ще е в част 2. Там ще бъде поканен или експерт, или някой, който сме го поканили. Да, само че в тази връзка искам почти да кажа, че аз съм почти сигурен, че сега като покана кмета на район Централен и му каже мила на дискусионно студио в събота, той 100% няма да дойде. Така че, нали, ние трябва да сме наясно с това. Надеждата умира последна, нека го покана. И в този контекст, в част 2, ще има експерт плюс този, който сме поканени, ако дойде, така да ви го кажа. Тоест там
според мен там това ще се превърне в основния фокус, защото там или ще слушаме експерта, или ще слушаме този, който сме поканали, като този, който сме поканали, като не дойде, на нас ни е ясно, че ще си слушаме експерта, нали? Ще си говорим с него. Просто да не разводняваме, както каза дамата, защото изведнъж се губи фокус. Те са около 5 неща. Ето нещо, решават, има един проблем. Борислав иска да каже нещо организационно. Значи аз само да ви попитам, извинете. Може ли само? Секунда, внимание, има нещо конкретно организационно. Организационно, всички ли се записахте с имена и телефони? Госпожо? Извинете, господине. Може ли малко внимание последно, защото... Записаха ли се всички с телефони и имейли? Запишете се всички, там е в момента тефтера. Идеята ми е да направим група в Viber, предполагам, че всички ползвате Viber, защото Facebook чатовете, да е на тези, които сме днес тук, за да може да обсъждаме и устава на сдружението и така нататък. Може би 400 души, които са в Facebook групата в момента, ще стане по... Моля? Ами има и такава. Да. Ще бъде качен на YouTube на наш канал. Просто вие ни давате възможност да ви кажем някакви неща и затова не е обяснено. Ще има стрим канал, който все още не съществува естествено, ще има YouTube канал, на който още утре, надявам се, ще се появи въпросното видео, то трябва да се монтира и така нататък. Не можахме днес да се справим технически с излъчване на живо в Facebook директно, защото от време на време, даже преди малко прекъсна стрима и така нататък, не може всичко да е супер идеално. Но и все пак това е идеята, да се създаде едно видео, за да може да го гледат повече хора от това, което се е случило и какво е станало. Така че ще е добре да запазим някаква конструктивност и да не говорим един през друг. Мога ли само едно нещо да кажа? Господина, нали, да допълня. За да стане тази организация масова и влиятелна, не може само един водещ проблем да обгърне. Тя трябва поне няколко водещи проблема, които организаторите ще назоват. Съответно, те най-вероятно са да придобиват, защото го правят и го правят тип партия, правят го тип отворена общност. Точно така, отворена общност, взаимно отговорна, за да може максимално повече хора в този град да се препознаят в един или няколко водещи въпроси. И вече може съвсем спокойно, паралелно, пак ние не сме с по една, две, три водещи клетки, да се работи за решаването на тези неща. Да. И вече трябва да се привлече наистина широка обществена представителност. Това е идея. Да се съгласим, че тези общи проблеми, по мое мнение, са някъде около 6. Те естествено ще бъдат формулирани и ще бъдат съгласувани с всички вас и когато се съгласим, че това са основните 6 неща, с които започва сдружението, като работа, като теми, като експертност, като проучване, като конкретни мерки, както каза някой от участници, защото това е най-важното, иначе ние ще бъдем поредните нищоправячи, което е абсурдно в мен се случи. Поне хората, които виждам и познавам тук, не мога да ги квалифицирам като нищоправячи, защото знам как всеки от вас е пускал някакви сигнали и така нататък. Идеята това да го правим заедно, да е експертно, да има ефект публичен. Граждански коректив. Аз имам въпрос относно членския внос, защото написахте, че нали, се заплаща залата и така нататък. Как ще се събират тези пари? Ами в момента, да, на другото събрание ще бъде изяснено това, когато се съгласите как точно всеки ще става член, когато изясним кой ще е сега накратко за сдружението набързо, защото това е важно. Предлагам ви структурата да е много проста и сдружението да се състои от два органа. Общо събрание и управителен съвет. То така е и по закон. Общо събрание е главният орган, там членуват всички членове, те взимат решенията, те назначават и хората в управителния съвет, които ще са трима. Един председател, един зампредседател и един секретар.
тези трима души ще представляват сдружението чисто юридически. Но всъщност общото събрание е това, което ще бъде важно като гражданственост. И тук един въпрос, който преди малко възникна. Ние естествено ще го обсъдим с вас в детайл, но само да го кажа, понеже възникна такова опасение. Тъй като ние искаме наистина всичко да е чисто, да няма политически оттенъци и така нататък, но не искаме в никакъв случай сдружението да бъде завладяно отвътре от хора, личности с свръхего или с свръхполитически амбиции или там каквото и да е било, които да опорочат всичко това. Ние искаме да поставим в това сдружение такива механизми по отношение на такива личности, които се опитват да завладеят отвътре тази организация или да я превърнат в нещо, в което ние не искаме тя да изглежда така. И от тази гледна точка ще предложим такъв юридически механизъм, за да може да спираме подобни процеси. Каквото стана с Браво Пловдив. Каквото стана с Браво Пловдив, защото накратко, нали, Таки ги завладя и сега те го представляват в Общински съвет Пловдив, така да го кажа. И вие знаете какви са ефектите. Един от тях е управлението на боклуците за 108 милиона лева. И градския транспорт. И градския транспорт, в което шефката на една хостеса изведнъж става шеф на градски транспорт Пловдив, например. Ние не искаме подобни ефекти да се случват в това сдружение. Не защото е важно кой какво работи или кой какъв е като личност, така нататък. Просто искаме да сме наясно всички тук, че никой няма да бъде излъган, неговите очаквания, че някой ще тръгне да прави някакви политики, да става голямата работа, да става кмет на Пловдив или така нататък. Не, напротив, ние искаме сме организация, която е коректив, нещо повече от това. И това искам да е ясно. Никой от нас тримата, предполагам, или някой от тук в залата, няма някакви политически, финансови... Няма да стане кмет, както Стомна. Стойчева. Аз искам да е ясно това, защото ако някой има такива виждания към това сдружение и ако си мисли, че нали, то ще се превърне в нещо друго, да е наясно и да знае, че няма да е част от това сдружение. Това е много, много важно, защото аз примерно това беше изключително условие да присъствам, че няма никакъв повод в някакъв момент да бъде употребено за политически амбиции и цели. Защото, примерно, утре тази организация, така да го кажем, може да стане много мощна и някой от нас тук може да пита, ние сега ще участваме ли на изборите? Отговорът е ясен. Не, няма да участваме. Това е конфликт на интереси. Мисля, че аз най-вече трябва да взема отношение по това повод. Всички знаете, че бях кандидат за кмет на район Централен. Идват и нови избори. Аз съм политизиран човек и не смятам, че това е мръсна дума, но съм тук като гражданин на Пловдив, защото ще бъде изключително пренебрежително, егоистично и вид расизъм, ако кажа, че моя политически опонент не страда от мръсния въздух или не страда от задръстванията и презастрояването. Каузата, партията ни се казва Пловдив в този случай и съм тук като гражданин, защото като гражданин пускам своите сигнали, протести, постове, инициативи и като единичен гражданин на тях властта не им обръща внимание. Затова търся подкрепа и давам своята подкрепа за инициативи, които касаят общото благо и нищо друго. И никога няма да тръгна да убеждавам някой от вас, защо да, България е най-добрата партия. Не ми е това работата в случая. Макар и да съм член и да го вярвам, и това е също мое право. Тук съм извън тази си роля като гражданин на Пловдив. Защото това ме вкара всъщност и там. Искам да свърша нещо със собствените си средства и сили и да съм полезен на общността по някакъв начин. Начините, които съм избрал, са този и този. Ще се покаже да хвърли камък първи той, който не е грешил в живота. Ще се покаже дали съм бил прав или не. Изключително сте готини и тези неща, които казвате, са изключително правилни. И искам също да кажа,
че логото, което беше предоставено първоначално, като първи вариант, изключително ми харесва. И искам също да кажа, че е добре някой да предложи вече проекто устав, за което сме се събрали. Само, че става въпрос за механизъм, можах да го чуем. Ами аз го намеквам. Тук има юристи, включително от моите кантори и така нататък. Също има някакво обсъждане какъв е точно да бъде механизма, за да е лекичък, за да може да го разберете и така нататък. Естествено, това ще ви бъде представено като документ, ние ще го изработим. И когато вие се съгласите, че това ще е механизма, най-вече за членовете, забележете, защото, айде така да го обясня, има два типа. Единият тип е всеки просто да влиза. Като в този контекст Сдружението нарасна до 50, 100, 200 и 300 души. Другия механизъм е механизма на представителност. Тоест има три основни души в управителния съвет и примерно около 10 члена, но които 10 члена, забележете, може да представляват множество други лица. И от тук аз искам това да обсъдим, кое от двете ще бъде по-подходящо, защото ако говорим в частност за вариант 2, ние откъде да бъдем сигурни, че един от тези 10, които представлява 200, 300, 1000 души, сам той как по някакъв начин в един момент няма да опорочи волята на хиляди, ако примерно организацията в един момент изглежда така. И аз затова искам това да го обсъдим в детайли, вие да се съгласите, защото ако сме в тази хипотеза на 5 плюс 10, аз нямам нищо против, това също е много готин вариант, но тук възниква чисто юридическия проблем. Какво ако един опорочи волята на хиляди? Или на стотици? От тези 10? Да. А от първите трима някой ако опорочи нещо, срещу крупна сума пари да рече. Първите трима винаги тези 10 могат да сменят всеки от тримата. Така да ви го обясна. Тоест, общото събрание всеки момент може да каже на председателя: ти не ставаш чао, ти говориш и друго чао. Тоест там механизма през 10-те винаги е гарантиран. Аз за това говоря по-скоро за 10-те, отколкото за тримата, защото тримата винаги могат да бъдат сменени от 10-те. Така го приемете. Утре, значи, днес хващаме, че председателя почва да играе против сдружението, става политически обвързан, тръгва да прави сдружението в партия, на нас това не ни харесва. Примерно. И ние му казваме: виж какво, това не е част от устава, твоите действия противоречат на устава, тръгвай си. Това го казват обаче 10-тимата. Обаче пак връщам се на хипотезата 10. 5 от тях също се договарят с председателя на сдружението и казват: ние сега ще ставаме партия. Тук тебе ще правим кмет, ние ще станем тимата общински съветници и почват да правят вътрешен комплот. Примерно, ние там трябва да имаме механизъм на това нещо. Това обяснявам. Ако трябва много детайл да го кажа. Но затова казвам, че трябва да се направи точен механизъм. Дали многото ще решават или ще решават 10 на 3. Защото ако отзад има 200 души, много ще е трудно 200 души да ги накараш нещо. Но 10 души 5 на 5 ще е по-лесно. Да. Това казвам, те, които са за подават, ще ги познаете. Започваме, както казах, повечето хора концентрирани са върху един проблем, почваме там натиска и то ще си покаже кой за какво работи всъщност. Не, говорим за юридическа структура. Утре. Защото, така ще ви го кажа, той, поне доколкото познавам менталитета на повечето хора, утре правим общо събрание, което ще е в неделя. И се почва: о, сега съм на море, утре отивам, не знам си, днеска няма. И ние там се удряме в проблема кворум, защото ти не можеш да вземеш едно решение в общо събрание без 51. И ако кворумът е 300 души и като ни дойдат 200, няма кворум. И става и така. Ако искате, помислете ги тези неща. Ние ще поработим и по проекто устав, но формата управление на сдружението е самостоятелна част в какъвто и да е устава с другите членове
и алинеи, помислете и на следващата То ние ще среща. пуснем два варианта да гледате. Да. Като ще ви обясним какви са преимуществата на едното и минуси, преимущества и като изберем каква е формата, го правим. То в дизайн ще го направим за това. Да, и предполагам, ако някой иска да се изкаже финално, няма проблем, но мисля, че това беше идеята.